Това е една там при края на платформата. Прави към че отдолу и тръгна. Това нещо е над пропасно. И не е предположително да се качва това, че е много предположително в едно време. Погледайте долу към водове, също рети, това е грешко, бъде това е източното на групи. Но ще кръсва това секта. Това е под платформата.